Колата се движала в посока кръстовището с булевард Бозвели. Изведнъж шофьора забелязал, че в купето започнал да навлиза дим. Веднага отбил в страни, за да види какво става. Докато излезе, предницата на автомобила вече била обхваната от пламъци. Опитал се да ги потуши с пожарогасителя, но не успял. През това време хора се обадили на телефон 112. На мястото бил изпратен екип на пожарната. Благодарение на намесата на огнеборците, пламъците не обхванали целият автомобил и не стигнали до газовата уредба. При инцидента е пострадал, но по колата са нанесени значителни щети, като предницата е напълно унищожена. Предполага се, че причина за пожара е станал спукан маркуч. Заради инцидента, движението в участъка бе временно спряно, което доведе до задръстване на кръстовището.